Жилищата в България стават по-достъпни. Годишният анализ на една от големите фирми за недвижими имоти у нас показва, че българите все по-често си купуват по-големи апартаменти, има глад за ново строителство, а цените са се стабилизирали. Да очакваме ли, че ще тръгнат нагоре през 2014 и какви са най-търсените имоти? Въпроси към Таня Илиева. Добър вечер, Таня. Добър вечер. Анализите на пазара на недвижимости показват, че през миналата година той се е стабилизирал и се отласква от дъното, отчитат брокерите. Наблюдава се ръст на сделките, средно с около 9% в страната, като разбира се, най-много сделки са били направени в големите градове. Макар и минимално, вече се наблюдава и поскъпване на жилищата. Най-осезаемо ръстът се отчита в София, но дори и тук той е минимален, под 1%. Цените на жилищните имоти са тръгнали нагоре също и в Благоевград и Стара Загора, отчитат брокерите. В останалата част от страната имотите за живеене продължават да поевтиняват отново минимално с между 1 и 3%. Кои са най-предпочитаните имоти и защо според брокерите в момента те са все по-достъпни? В следващия репортаж. Цените на имотите през последните 5 години са паднали наполовина, а средната заплата, макар и с бавни темпове, е нараснала от 500 на близо 800 лева. Затова брокерите смятат, че жилищата отдавна не са били по-достъпни. Изчисляват, че при двама работещи в домакинството месечната вноска по ипотека не би надхвърлила 1/3 от доходите им. При 790 лева това означава, че ипотечната вноска ще бъде около 55% или малко над 400 лева. Очаквано най-голямо е търсенето и предлагането на жилища в столицата. Най-предпочитаният квартал през 2013 е бил Младост. Средната цена за квадрат в комплекса – 745 евро. Все по-често се търси ново строителство. Мисля, че половината са продадени. Има интерес към този квартал. Халина от години живее под наем в Младост. Казва, че с отварянето на бизнес-центрове, в които работят основно млади хора, и спускането на метрото, комплексът осезаемо се е променил. То се забелязва и в кварталите, в които не просто скоро има пуснати участъци от метрото, но и тези, които предстои да бъдат пуснати, вече правят увеличение на наемите си. Именно метрото и отварянето на магазини от големите вериги са върнали и атрактивността на апартаментите в центъра на София. Често се случва, че хората от центъра, които искат да пазаруват в голям магазин, да трябва да се качат на метрото и да тръгнат на някъде да пътуват няколко спирки. Вече това нещо се променя. Именно в центъра на София са и най-скъпите имоти – 930 евро на квадрат. От бранша прогнозират активността на пазара на имоти да продължи и през 2014, като прогнозираният ръст на сделките е с нови 10%. Според кредитни консултанти пък лихвите по ипотеките ще паднат с около 0,5% и така ще са по-изгодни. Въпреки това обаче несигурността остава и основно сделките на пазара на имоти отново ще се сключват най-вече с спестени средства, като кредитния ресурс се очаква да е минимален, съответно с по-малък срок на изплащане. Според брокерите, най-търсени през 2014 година ще са жилищата до 55 000 евро. Очаква се и ръст на търсените имоти с цел инвестиция. Таня Илиева за жилищния пазар. Благодарим ти, Таня.